idemo u Bjelosvičku na gradinu. Bolene su. Da, bolene mnogo. Učitimo se od bolena. Zavodim na svičku kuću se glasovali za mene. Zavodim se pravstvim i vota na fenovete, където станаха футболистове феновете на Черно море. Нека да си пожелаваме новата година да е по-успешна от предните, защото моят отбор не се представи по най-добрия начин през 2014 година. Говоря за есенния клуб сезон. Не е мястото на Черно море там, където се намира в момента. Ще надявам през новата година да бъдем там, където трябва да бъдем и да радваме феновете. На кого искаш да благодариш? Благодаря на всички, на моите колеги, на ръководство, на треньори, за наградата, на феновете, абсолютно на всички. Нека да бъдат живи и здрави и каквото си наумили да през новата година да постигнем. Между двама защитници и вратар в тройката, това означава ли, че именно защитата е най-силното оръжие на Черно море? Това не мога да го коментирам дали е най-здравата. Всички се така стараеме да даваме най-доброто от себе си. Някой път не се получава, за съжаление. Имахме много фалстарти през миналата година. Надявам се от тук нататък предстои ни много, много работа и цели, които трябва да постигнем, ние сме си го така зарекли. Пак казвам, надявам се да има повече радости през новата година. Защитниците често са трансферирани от Черно море в други клубове. Създава ли това проблеми после в сработката? Отново ще имате такъв момент и сега? Ами вижте, сработка наистина, като идват нови футболисти, обиграването така и да е по-трудно, но надявам се, имаме добър отбор, запазихме отбора от есента. От тук нататък да надграждаме и да имаме резултати. Благодаря ти.